Nu uitați la tine zudești. Talibăși? Da. Dar să o văd pas. E de fluciu. Hopa, bătă. Клипа ты снима. Могу что на Facebook тебе тупо вижу новое пахнет. Как снимали? Сейчас тебе сниму. Чакай. Изгуби си контролите дори. Дори това не знам. Бати клипа снима. Но това наистина много трудно, много тежко става, за летая няма управление. А ние ще като камера. Аз без камера, да. Това ли с небе? Чакай, не, това тук почва. За колко цял? 3 минути. Ей! Те не пробава за снето, дами и господа. Тя присъхна къде за даде си. Това ти големи гасим обаче.
човек. Мисля си на с камерата, ще видим. Очудващо... Да. Може и аз последно да пробвам. Нарма, мама камерата и да... А чай, това се изключваш с...